Здравейте! Отново съм добри, отново от здравословния ресторант Mixa Fix, където може да се храните вкусно и здравословно всеки обяд, вечеря и всъщност през целия ден. Сега ще ви покажа друга алтернатива на познат продукт. Това е заместител на сирене тип чедър. За целта, за да го приготвим, са ни необходими около 200 грама предварително на киснато кашу, около 400 мл соево мляко, също домашно приготвено, може да си го закупите и при нас на място, кокосово масло 50 грама, тапиока ни 6-те, 3 супени лъжици, агар-агар 2 супени лъжици, хранителна мая, тя е доста важна за вкуса, защото тя му дава този вкус на сирене. Бирена мая също, която му придава с леката си горчевина традиционния за чедър вкус. Както и подправки, което тук съм смесил куркума и пушен червен пипер. И двете служат и за оцветяване и за вкус допълнителен. За да го приготвиме, е необходимо първо да блендираме кашуто, сухите съставки без тапиоката, която ще сложим на края. Агар-агарът и с най-лесно става с по-малка част от млякото да се разреди постепенно. Това пасиране му е абсолютно достатъчно. При хубав блендър като този става бързо, след което се изсипва в тенджерка или някакъв друг съд, защото трябва да заври, първо за да се активира агар-агара и второ за да може да се добави тапиоката, която да го досгъсти. Лично аз слагам, когато вече е на котлона, тогава слагам и кокосовото масло, за да се стопи тука. Следващата стъпка, след като тръгне да завира, е да се разтвори нишестето от тапиока. Най-лесно става с пръст. И да се добави при другите съставки. Разбива се хубаво да не остават бучки. След което се изсипва тук при останалите съставки, доразбърква се хубаво и се изчаква да сгъсти. Бърка се внимателно, за да не загаря отдолу и постоянно. След като започне да става като каша, се отделя от котлонето и се изсипва в някаква форма, където да стегне. Аз лично предпочитам силиконовите, защото се вади лесно от тях плоска. Но може да се използва каквато и да е форма за хляб, включително може и в чаши да се насипе и след това въпрос е просто да стегне, като за целта след като изтине се слага в хладилник. Оформя се хубаво и внимателно и се остава да стяга.
Ако ви се вижда трудно или времемко, заповядайте при нас.